Срив в системата на МВР спря издаването на документи за самоличност и шофьорски книжки. А това е всичко за добре дошла в България. Моята скъпа родина. Протест и искане за оставка на Красимир Каракачанов. Грипът настъпва. Три области обявиха епидемия. Десетки училища ще бъдат затворени. Смъртоносно нападение пред публика почина кметът на полския град Гданск. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер, централните новини на Нова. Здравейте в понеделник. Арестуваха трима души за унищожаването на дюните в къмпинг Смокиня. Обвинения повдигнаха на двама от тях, на багериста, унищожил природното образование, както и на поръчителя му. За изораването на пясъците той платил 1000 лева. Дали наистина дюните са унищожени, за да може собственик на бунгало да получи гледка към морето? Всичко по темата сега. Цеца Алексова. Цеца, слушаме те. Добър вечер. Поръчител според прокуратурата е бизнесменът Иван Нончев от Бургас. Той е платил на 24-годишния багерист да заравни терена зад мен. В багера се возил и другият задържан, 18-годишен ученик. Двамата от багера са арестувани късно с нощи. Чрез тях стигнали до поръчителя Иван Нончев. Айде без коментари, моля ви се. Самия той излезе от ареста тази вечер. Има си контролни органи, които ще вземат някакви решения. Не мисля, че е ваша работа, но ще се занимавате с този въпрос. Според прокуратурата, Нончев е платил за разрушаването на дюните. Получили се 1000 лева за услугата, след което МВР успяха и в наистина късните часове през нощта почти установиха и задържаха и поръчителя на това действие. Други според тях са го питали дали няма да стане някаква бела, но той е твърдял, че имота е негов и няма от какво да се притесняват. Стопаните на заведение в къмпинг Смокиня разказват, че още през лятото мъжът, който разположил луксозната каравана на мястото, заявявал, че дюните му пречат. На другите къмпингари казва, че му пречала дюната и бил се заканил, че ще махне. Имота е граничи с нашия къмпинг и доколкото знам от неговите думи, той е частен. От РИОСВ са категорични, че дюните са защитена територия още от 20 декември 1984 година. Дюната, която е унищожена, тя са мира в защитената територия. Природна забележителност, пясъчни дюни, каваци. Дали заравнените дюни са част и от територията на плажа, който е отдаден на концесия, ще стане ясно след замервания. Задължаваме концесионера да опазва дюните, независимо от действията или бездействията на трети лица. Това е негово задължение и всъщност е важно да се установи това дали е подаден сигнал от концесионера. От фирмата, отговорна за плажа, твърдят, че са сезирали всички държавни институции. Ние разбрахме от медиите в събота и веднага подавахме жалби към всички държавни, към Министерство на туризма, към прокуратура, към МВР. Прокуратура и полиция обаче са категорични, че са се самосезирали след репортажи в медиите. От петък до неделя ние нямахме нито един сигнал, от който и да е. Но във всички случаи ще разследваме дали е знаел концесионера, особено пък ако има и негово знание и съгласие и разрешение за тези действия, бъдете сигурни, ще бъде реализирана и неговата наказателна отговорност. Поръчителят и водачът на багера са обвинени в унищожаване на природна забележителност и наказанието може да бъде до 3 години затвор и глоба от 2 до 10 000 лева. Двамата обвиняеми вече са пуснати под парична гаранция от ареста. Иван Нончев от сумата 10 000 лева, а шофьора на багера от 2 000 лева. Цеца Алексова, директно от къмпинг Смокиня. Благодарим за информацията. Роми на протест с искане за оставката на вицепремиера Красимир Каракачанов. Той пък внася ново предложение за интеграция на малцинствата с първа точка – събаряне на незаконните постройки. А в деня на ромската нова година Банго Васил страстите бяха полюсни, но Надя Ганчева с повече информация за това. Надя.
Добър вечер. Наистина бурни емоции в деня на ромската нова година. Всъщност 3 дни се празнува този празник Василица. От една страна емоциите започнаха с това, че за първи път виждаме ромската общност да се събере на протест тук пред Министерския съвет с едно единствено искане, именно оставката на вицепремиера Красимир Каракачанов. Причината, че са се почувствали обидени от неговите изказвания след инцидента в Войводиново. Внесени са и жалби от тяхна страна в Комисията за защита от дискриминация, именно заради тези изказвания. Събират се и подписи онлайн за неговото отстраняване от поста. От друга страна, Красимир Каракачанов заяви, че няма за какво да се извинява и че стои зад думите си. От ВМРО пък съобщиха, че искат още в първия възможен ден в парламента да бъдат изслушани представители на Комисията за защита от дискриминация, защото разполагали с снимки, на които се виждат представителите на комисия с хората, които сега внасят сигнал именно срещу Красимир Каракачанов. А всъщност денят започна по особен начин. Именно министър на отбраната, който предизвика всички тези бурни емоции, беше поздравен от деца от ромската общност по случай техния празник. За сурвакането и различните песни в кабинетите и отвън на площадите, вижте репортажа, който подготвихме. Сърва, сърва година, авео Бангова си! За Красимир Каракачанов денят започна с химна на ромите «Джелем, джелем» в изпълнение на ученици от Златарица. Джелем, джелем, позлонет ромеца. Тези деца, които ходят на училище, е примера, на който трябва да се подражава. Само 2 часа по-късно на площада пред Министерския съвет настроението корено се смени. Песните също. Десетки роми излязоха на протест с едно искане – оставката на Красимир Каракачанов заради изказванията му след побоя на военен в Войводиново. Защо Каракачанов върви си така? Не знам, той роби нещо, търси, ама и той не знае какво роби. Каракачанов пали искра! Утре тази искра може да се превърне в огън! Оставка! А вицепремиерът заяви, че няма намерение да се отегля от поста си. Аз няма за какво се извинявам. С наливане на пари само не става. Става с когато човек се ограмоти, когато работи и когато сам се вписва в обществото. Всички други клишета нямат абсолютно никакво влияние и не решават никакъв проблем. Говорим за клишета. Очаквате ли преди избори пак да правим сега стратегии за справяне и за ромска интеграция? Маса ме направил, трябва да я внеса. Гетото в Агудета, ние ли си го сътворихме? Гетото в Абодонец, ние ли го сътворихме? Ние бяхме принудени да живеем на едно място, за да бъдем един добър електорат на някой. И с годините това се случваше, да? Кебабчета, кюфтета, бири. Но вече, вижте, този модел не работи. Циганите станахме нагли и не, че не искаме кюфтета и кебабчета. Искаме вече да виждаме реалност, нещо да се случи. Протестът приключи след час, с обещанието следващия път да е значително по-масов. Надявам се хората да следват принципа на Волтер, че дори когато не съм съгласен с това, което казваш, съм готов да умра за правото ти да го казваш. Крайна сметка многообразието е същност на хармонията. Пореден сблъсък на пътя. Криминално проявен мъж атакува с брадва кола с курсанти от военния университет. Около 7 часа с нощи на подбалканския път между Сливен и Гурково, криминално проявеният засича автомобил, който го изпреварил по-рано. В него са курсанти от първи и втори курс на военното училище във Велико Търново. Били с униформи, но не въоръжени. При последвалата разправия 30-годишният нападател вади брадва и я забиева 2 пъти в автомобила на курсантите. Според съобщение на Военното министерство, нападателят е, цитирам, от ромски произход. Курсантите не са отговорили на агресията, те са тръгнали към Гурково, където информират полицията за инцидента. Мъжът с 20 криминални регистрации, 11 престъпления зад гърба си, е задържан в районното управление на полицията в Казанлък. Действията се развиват наистина бързо, така че не е имало никакво време. Веднага, след спирането, лицето излиза в много яростно състояние, почти налудничево, съвсем изненадващо и за курсантите. Той е осъждан 5-кратно за кражби. Само единствено за кражби. Търпява наказание лишаване свобода 1 година и 1 месец през 2012-2013 година. Те действително са добре сложени момчета, подготвени и физически, но ние учим нашите курсанти да влизат в бой за кауза, а не за безмислени инциденти на пътя.
срив в системата на МВР заради компютърен проблем. Тази сутрин спря издаването на документи за самоличност и на шофьорски книжки. От МВР обявиха, че продължава работата по отстраняването на технологичния проблем, но междувременно пред стотици гишета на КАТ и на паспортните служби в страната се извиха опашки. Деница Суроджийска разказва за това. Трябва да сме на шофьорската книжка. При изтичане на шофьорската книжка няма да ми дадат толеранс, че не е подновена заради системата. За Иван Иванов чакането в Софийския КАТ продължи с часове, без резултат. В момента отсъствам от работа и не мога всеки ден да отсъствам, за да си подам документи заради тяхната система. Издаването на шофьорски книжки в КАТ беше блокирано през целия ден, а проверката ни показа, че подобна е ситуацията и в повечето паспортни служби из страната. От 8:30 сутринта за получаване на документи съм аз. Неспешно ми е. Паспорта ми е за бърза поръчка. Да. И заради това съм платила. Добре. И в крайна сметка нищо. За Наташа Стоянова от Хасково забавянето на паспорта проваля планираното и за утре пътуване извън страната. Свършва пътуването. Значи без паспорт не може нищо. Не е нормално. В чужбина съм била 20 години. А това е всичко за добре дошла в България. Моята скъпа родина. Аз бях в петък, не работиха. Днеска идвам втори път. От МВР признаха, че проблем се появил още в петък. Имало е забавяне. Тогава беше констатирано за първи път реакция. И хората и моите колеги са работили през цяла и събота за отстраняването на проблема. Реално след стартиране на работа днеска от 7:30 и при натоварване на системата се е констатирало този проблем. Иначе дефектът бил установен, а фирмата изпълнител помагала за отстраняването му. Проблемът е между клиентското приложение с работата на гишетата и с централната база данни. От МВР обясниха, че системата работи в този вид от 2010 година, но подобен проблем до сега не се е появявал. Темата на КАТ се появи точно преди около месец. Тогава причината се оказа инсталирането на нов софтуер. Междувременно днешния срив на цялата система беше овладян в рамките на работния ден, а за компенсация на гражданите от МВР удължиха работното време на звената към районните полицейски управления. Тук в КАТ също работното време, работния ден продължи до по-късно. Очаква се утре да няма проблем около издаването на документите за самоличност. Информация на Деница Суроджийска. Благодарим. Въоръжен грабеж като на филм. Мъж от София ограбен, отвлечен и след това изхвърлен в покрайнините на града. Въпреки събраните доказателства, пълните самопризнания на един от извършителите и богатото им криминално минало, никой от групата не е зад решетките. Защо? Отговорите търси Вероника Димитрова. Каза, че ще ме пусне да бяга на зигзаг, а той ще стреля по мен. Обичал да вижда как куршумите разкъсвали плътта. 12 декември 2018 година. Светослав Харитонов от София е нападнат от трима въоръжени и маскирани мъже, облечени като полицаи. Похитителите го причакали пред дома му в квартал Младост. Били скраден автомобил, скрадени регистрационни табели. Викаха полиция, акция, ГДБОП, не мърдай горе ръцете. Повалихме със сила на земята, закопчаха ръцете ми с свински опашки. Светослав се занимавал с бизнес с маркови часовници. В деня на нападението носило от луксозната стока в себе си. Както в себе си, така и в апартамента ми, да. След като вързали ръцете му, похитителите го вкарали със сила в крадения автомобил, с който са дошли. Взеха ключовете от апартамента ми, питаха ме къде живея. Докато единият го държал вързан в колата, другите двама тършували в жилището му. Впоследствие, нали, видях, че оттам са взели другите часовници, които бяха останали. Отмъкнали и пари, и други ценности. И оттам потеглихме, като аз останах впечатление, че ме кара към централата на ГДБОП. Вместо към централата на ГДБОП, похитителите потеглят в неизвестна посока. И в един момент всъщност разбрах, че се отдалечаваме от центъра, защото трафика намалява. Отвлеченият мъж е закаран в покрайнините на София. Изхвърлен е в полето. Каза ми, бягай на зигзаг, аз ще стреля в теб. Да видим дали ще избягаш. Видях тези насипи, които са тук, зад които се скрих. Тича по пътя с вързани ръце. За късмет една от колите спира. Казах му, че са ме отвлекли, помоли го да ме закара в полицията. Няколко часа по-късно предполагаемите извършители са задържани. Роберт Михайлов на 27 години, Петър Михов по прякор Питбула на 45 години и Стоян Стоянов, известен с прякорите Карамански и Чука.
Най-младият от групата прави пълни самопризнания. И тримата са рецидивисти, с богато криминално досие, многократно осъждани за грабежи. В похитителите са открити личните документи на ограбения и отвлечен мъж, както и маски, пистолети, ножове, крадени регистрационни табели и свински опашки, казват от МВР. Апелативният съд обаче не разполагал с всички тези доказателства, твърдят от институцията. Затова 7 дни след задържането Стоян Стоянов и Петър Михов са освободени. Единият под домашен арест, другият срещу подписка. Намираме Стоян Стоянов в тетевенското село Голям Извор. Твърди, че нямал общо с грабежа. Защо трябва да се стига до брутално насилие при положение, че всяко нещо, което искаш, може да го откраднеш? Няма нещо, което да не мога да се открадне. Другият от задържаните за отвличането Петър Михов по прякор Питбула е пуснат срещу подписка. Не го откриваме на адреса, на който живее. Не откриваме и третият от задържаните Роберт Михайлов, който също е под домашен арест. Не мога да го разбера това решение. След като това се случва, не виждам смисъл от институцията им. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Обявяват грипна епидемия от утре в Бургаска, Старозагорска област и Шуменска област. Заради опасния вирус спират работа и училищата в Бургас и в Стара Загора до края на тази седмица. Прогнозите са, че вероятно заразата ще се разпространи. Очаква се до дни епидемия да бъде обявена и в части на Западна България. По темата от Благоевград сега. Антон Чавдаров. Благоевград, грипната вълна тази година закъснява. Очаква се пикът на заболелите да бъде в началото на февруари. Според лекарите тази година нов вирус няма да има и заболяването ще протича с обичайните симптоми. Как обаче да си спестим зимния грип, вижте в репортажа. В Благоевград грипът настъпва все още колебливо, но болни има. Ами ние минахме един път през него, дано не хване втори път. Мъжът ми беше в болница 10 дни, там го оправиха, сега от дома. И макар, че случаите все още са епизодични, специалистите са сигурни, че грипната вълна няма да подмине и Югозапада. Това би било твърдо оптимистично и немотивирано оптимистично да очакваме, че ще ни се размине изобщо някаква грипна вълна. Грип? Мен не ме е страх от грип. Човек трябва да се имунизира. Ами психически. И да знае, че да не бъде го хване. И да се пази. Освен психическата подготовка, обаче лекарите препоръчват старателно почистване на всички повърхности на работното ни място. След всяко кихане и кашляне по маси, столове и бюра обикновено се озовават хиляди микроби и вируси, които влизат в човешкия организъм при най-малкия допир с тях. Мерките са, бих казал, достатъчно добре познати и достатъчно сериозно неспазвани от повечето хора, за съжаление. На първо място бих поставил добрата лична хигиена, поддържането на добро общо състояние здравословно. Това включва, разбира се, правилно хранене с здравословна храна, достатъчно прекарване в физически занимания, особено на открито при възможност. В името на доброто здраве в детските градини в Благоевград денят започва с широко отворени прозорци. След проветряването се обръща сериозно внимание на хигиената. Всички повърхности се дезинфекцират, а менюто на децата винаги е пълно с витамини. Днес ще се предлагаме, в зимния период говорим, когато е грипа, едно чайче с лимон се слага, всеки ден децата се поднася. Другото, което е много плодове и зеленчуци. Те са истинският така противовес на грипа. Консумира се непрекъснато плодове и то най-разнообразни. Лекарите препоръчват на всички болни от грип да носят маски, защото така предпазват околните от вируса. За здравите хора обаче маската не е сигурен защитник, предупреждават специалистите. Според лекарите всички циркулиращи вируси са били включени в противогрипната ваксина. Така всеки, който се е направил, би трябвало да изкара грипа по-леко. Антон Чавдаров, благодарим. Държавата с три мерки срещу скъпия ток за бизнеса, въпреки че според енергийния министър борсата работи нормално. Дружествата ще вземат определени мерки, за да успокоят този сектор, а в същото време протести на фирми в Пловдив. Верина Сашева с още информация по тази тема. Добър вечер. Добър вечер. Сигналите от бизнеса и синдикатите, че на борсата тока в някои дни скача до три пъти, доведе до три решения. Да се продава още ток, да се продават още различни продукти на борсата, да се свърже нашата с съседните борси. Затова държавата си постави срок. До седмица дружествата от държавната енергетика да кажат колко още могат да продават, а частните ЕРП-та да обявят какво ново искат да купуват. По време на тези разговори в Пловдив фирми излязоха на протест. По темата работихме с Илиян Велков.
висок тон фирми от Пловдивско предупредиха. Ако не се успокои пазара на ток, ще поскъпнат и другите стоки. А бизнеса щял да съкръщава хора. Те се събират, за да се ритат, но първото магаре сме ние, което вече е умряло. Аз продължавам да твърдя, че на борсата всичко е наред. Наред било, но имало отклонения заради сезона. Нормално е, когато температурите падат, зимата, когато се увеличава потреблението, да се увеличава и ръста на така наречените технологични загуби. Това обуславя и повишеното търсене на пазара. За това няколко решения. Сред тях държавните дружества ТЕЦ Марица Изток 2 или АЕЦ Козлодуй или НЕК да осигурят допълнителни количества ток според възможностите си. За момента виждаме, че най-големи такива би имало по отношение на ТЕЦ Марица Изток 2. По отношение на НЕК, нашите възможности са почти изчерпани, са съвсем минимални. Но със сигурност такава енергия ще бъде предоставена. Друго предложение – да свържем търговията на ток с съседите. Работим с абсолютно всички от петте държави. И последно, за да се стабилизират пазара и търговията на борсата, от утре започват проверки на трите ЕРП-та. Решението за покупката на новите изтребители ще е политическо, а процедурата, възможно, най-прозрачната. Това заяви лидерът на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов в студиото на Здравей България. Цветанов отхвърли съмненията на президента за външно-политически натиск за избора на самолет. В момента има един сблъсък на прозрачността на процедурата, която прави правителството и парламента. И от другата страна решение, което беше взето на тъмно, непрозрачно, прекалено бързо в служебния кабинет, назначен от Румен Радев. Нито имаме редовен кабинет, нито имаме Народно събрание. Трите проекта и за сухопътните войски, и за военноморските сили, корабите, които трябва да бъдат купувани, и самолетите, те се движат в общи линии като един пакет. БСП поиска официално от АПИ договора за строителство на автомагистрала Хемус, който агенцията е сключила с държавната фирма Автомагистрали. Според социалистите, 1 350 000 000 лева са дадени на 4-5 фирми без никакъв конкурс и без обществена поръчка. Строителният министър Петя Аврамова отрече обвиненията на БСП, от АПИ пък уточниха, че държавната фирма Автомагистрали няма възключени договори с подизпълнители за достояване на трасето от Хемус. Това е един пример за това как една държавна фирма, в случай Автомагистрали, имам обосновано съмнение за това, се използва като черна кутия за разпределяне на милиарди. Нещо, което в съвременна България е безпрецедентно. Средствата са по сметка на Министерството на регионалното развитие и благоустройство, Българска народна банка. Те са целеви средства за изграждане на магистралата. Няма изплащане на дейности. За нас като министерство е изключително неприятно да се правят внушения в публичното пространство и да се пускат фалшиви новини. Има само един безболезнен сценарий за България по пакет мобилност и това е да остане за следващия Европейски парламент. Това заяви в отговор на въпрос на Нова транспортният министър Росен Желязков. Той проведе разговор на 4 очи по темата с председателя на Европарламента Антонио Таяни в Страсбург. Първи вариант – да се внесе за гласуване предложението, което е прието. Втори вариант – да се внесе от политическа група целият пакет за мобилност, независимо от неприятите досиета в Комисията по транспорт. Трети сценарий да бъде отложено за парламента след европейските избори. Нашият аргумент е, че на последно заседание, т.е. на 31-ви заседание в Брюксел, когато ще могат да се разглеждат по същество такива доклади, внасянето и налагането с силата на мнозинството би било много лош сигнал. Смъртоносно показно нападение на кмета на полския град Гданск. Павел Адамович почина след като беше намушкан с нож по време на благотворително събитие. Нападателят е криминално проявен мъж. 53-годишният Павел Адамович беше нападнат с нощи по време на благотворително събитие. Кметът на Гданск говореше на сцената, когато 27-годишен криминално проявен го пробожда в областта на сърцето. Нападението е заснето.
Кметът тъкмо приключваше изказването си и започнахме обратното броене до началото на фойерверките, когато дъщеря ми каза, че на сцената има мъж с нож. Видях как някой пада на земята, но никой не си даваше сметка, че това е кметът Павел Адамович. Много се оплашихме и избягахме с децата, защото бяхме най-отпред. Видяхме, че мъжът с ножа се разхождаше по сцената и нямаше кой да го задържи. Нападателят взима микрофона и започва да крещи, че е бил в затвора, въпреки че е невинен. Кметът незабавно откаран в болница. Веднага след новината, че е ранен, хиляди хора се наредиха на опашка, за да дарят кръв. Но въпреки 5-часовата операция, Адамович издъхва. Лекарите потвърдиха информацията, че кметът на Гданск е починал. Той не е успял да се пребори с всички рани, които е получил, затова нека почива в мир. Нападателят е задържан, а според полицията е влязал на събитието с пропуск на журналист. Нападателят е бил мотивиран от причини, които заслужават най-тежкото наказание. Почти по същото време кметът на Варшава участва в подобно благотворително събитие в столицата. Шокиран съм, нямам думи. В мислите си съм с Павел Адамович и семейството му. В Туитър премиерът на Полша написа, че убийството на Адамович е огромна трагедия. На много места в страната бяха свикани серия от демонстрации срещу насилието. Павел Адамович, който управлява Гданск вече 20 години, е известен с либералните си възгледи и опозиция на управляващите. Отново взрив на газ в Русия. 2 етажа на жилищен блок в град Шахти в Ростовска област се срутиха рано тази сутрин. За щастие този път няма жертви, но 5 са леко ранени. 140 души са били евакуирани, съобщават руските власти. Експлозията е разрушила 4 жилища на последните 2 етажа на сградата. Предполага се, че е избухнала газова бутилка. На 31 декември взрив на газ в жилищна сграда в Магнитогорска отне живота на 39 души. Властите многократно отрекоха версията терористичен акт. Товарен самолет на иранската армия се разби при кацане на летище 40 км западно от Техеран. На борда на машината Боинг 707 са били 16 души, като само един от тях е оцелял. Самолетът е извършвал полет от Бишкек в Киргистан и най-вероятната причина за инцидента е лошото време в района на иранския град Карадж. Единственият оцелял е настанен в болница. Самолетите Боинг 707 се произвеждат серийно от началото на 50-те години на миналия век и са спрени от производство през 1978. Остра заплаха на американския президент към Анкара. Доналд Тръмп предупреди Турция, че чака икономическа катастрофа, ако атакува кюрдите след изтеглянето на американските войски в Сирия. Тръмп призова и кюрдите да не предизвикват Анкара. Обявеното през декември изтегляне на американските военни, разположени в Сирия, беше приветствано от Турция, но създаде опасност за кюрдските сили, които се сражават заедно с Съединените щати срещу групировката Ислямска държава. Интересен спор между кмета на Рим и католическата църква и то за монетите, които туристите хвърлят в фонтана Ди Треви. Всяка година властите събират от дъното му 1,5 млн. евро. До сега традиционно тези пари отиваха за подпомагане на бедните, но градоначалникът Вирджиния Раги поиска сумата да бъде харчена за подобряване на инфраструктурата на града, нещо на което църквата се противопостави категорично с мотива, че това означава да вземеш от бедните. Градският съвет вече е гласувал решението, но много граждани писаха в социалните мрежи с искане то да бъде преразгледано. Отново у нас 5 сноубордисти бяха спасени с акция на планинската служба в Банско, късно снощи. Мъжете, които са македонски граждани, излезли да карат извън обозначените писти, но попаднали в снежен капан. Разбрали, че са в пряка лавинна опасност, македонците се свързали с спасителната служба. Последвала операция, при която планинските спасители успели да стигнат до бедстващите туристи и с дълъг преход ги свалили от планината. Лавината опасност в Пирин продължава да е много висока. Улиците са пълни с сняг и съветите на планинската служба са да не се излиза от рамките на ски зоната. На вниманието на родителите. Пълна забрана на телесното наказание на деца. За сега обаче властите и експертите все още не са съвсем наясно дали там се включват и шамарите, но те са категорични, че искат система, която да наблюдава дали се спазва тази забрана от всички. Според статистиката, децата в България са около 1 200 000 или едва 17% от населението на страната. А според проучване,
Да видим сега колко процент от родителите, 88% от родителите смятат, че шамарите са неефективно възпитателно средство, но виждате, въпреки това, близо 2/3 от тях са го прилагали. Ще бъдат или не работещи идеите на властите? Отговорът потърсиха Златина Захирова и операторът Кирил Тасев. Семейните проблеми винаги са лични и най-често насилието е затворено в дома. Въпросът дали и кога шамарът е допустим няма еднозначен отговор, смятат експерти. Ето казваме един шамар по дупето. Нали? Не е голяма работа. А два, а три, а пет, а десет, колко шамара са допустими всъщност? А родителя с цялата отговорност и напрежение на това да даде най-добрите възможности, когато не го познава, той се опитва да го контролира. И телесното наказание е един от начините това да се случва бързо. Освен, че искат забрана за телесното насилие, властите и неправителственият сектор са записали в документа, че искат и да се контролира кой не спазва забраната. Към него ще има пътна карта за неговото изпълнение. Именно в тази пътна карта ще бъдат разписани конкретните мерки. Тук са по-общите неща. И все пак, за да няма насилие, се търси път към превенция и подкрепа на първо място. Проектът на Национална стратегия за детето е 73 страници и те първи експертите ще разписват конкретни мерки. Сред идеите е да има патронажи за всички деца до 3 годишна възраст, като това да спомогне за гарантирането на майчиното и детското здраве. Разпознаваеми и достъпни за това да отговорят на всички от тези въпроси, които родителите имат, когато се появи дете в живота им. Как да го къпя? Как да го храня, до кога да го кърмя. Опитът на други държави сочил, че забраната за телесно наказание сама по себе си не решава проблема, но възпитавало обществото да не го одобрява като метод на възпитание. За новините на Нова, Златина Захирова. Забраняват продажбата на имитиращи продукти без опаковка. Новите правила вече са в сила. Според тях, заместителите на млечните храни трябва задължително да са предварително опаковани, но не в магазина, а от самия производител. На етикета, с букви големи, почти колкото тези, с които е изписано името на продукта, трябва да е отбелязано, че става въпрос за имитиращи храни. И да е посочена съставката, използвана за замяна на естествените млечни съставки, било то растителна мазнина или протеин от немлечен произход. Малко над 14 000 тона имитиращи продукти са произведени у нас за 2017 година. За сравнение, млечните са 206 000 тона. През годините като контролен орган сме установявали, че недобросъвестни търговци са си позволявали продукти, които са имитиращи и се предлагат в големи разфасовки, така наречените кофи от 8-9 кг, да бъдат предлагани на насипните витрини като млечни продукти, сирена, кашкавали. Ние сме установявали това, като сме взимали проби и сме установявали, че в продукти, които се наименуват сирене, има, например, вложена растителна мазнина. Именно това е причината да се предприемат тези вече, така считаме, доста сериозни мерки по отношение на предлагането на имитиращите продукти. Масово недоволство срещу гето и в Троян. Над 300 жители се подписаха под искане за премахване на незаконни постройки, в които живеят повече от 50 роми. От общинската администрация отговориха, че до 3 месеца постройките ще бъдат узаконени. Обитателите на ето този квартал в Троян твърдят, че са подложени на системен тормоз от жителите на местното гето. Най-често сме длъжни да търпим тяхното присъствие. Днеска имат празник, малко по-късно, ако искате, може да минете пак да видите за какви ексцеси ще става на въпрос. Отделно те се колят помежду си, бият се, постоянно подаваме сигнали в полицията. Идват, пишат, виждат, но никакви действия от там нататък. Искаме това гето да го няма, за да можем да живеем малко по-спокойно. Квартала е настръхнал. Събраните над 300 подписа са внесени с жалба и до общината, и до областната управа. Извършени били проверки. Това гето е електроснабдено и водоснабдено. От общината заявиха, че проблемът е от години. Въпросът не е от вчера, не е от днес, от 40 години. Те нямат ток и вода от вчера или от днес. Работело се с жителите на гетото по узаконяване на постройките. Те да си закупят местата, те да си проектират, да си изградят инфраструктурата, довеждащата, говоря за ток, канализация. 30-те жители на незаконния квартал обаче не виждат проблем с постройките. Не са законни. Ама имаме ток, вода, всичко си имаме. Щом си плащат ток и вода, значи живеят. И едната, и другата страна в спора признават, че проблема с гетото се политизира. Всички знаем проблема с циганите, че те са всъщност възприемани като електорална номинална единица. Ромските лидери, перачките на пари, които минават парите и не стигат до тези бедни хора, дойдат и им кажат така, ей,
Ти не можеш да сториш така. Мога да го направя тия хора да живеят по-добре. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Споменахме в началото на емисията. Днес е ромската нова година. Банго Васил в Сливенския квартал Надежда от рано сутринта празнуват. Подготовката за празника започва почти седмица по-рано. Тържествата няма как да минат без музика, а в Сливен ромският химн беше изсвирен от легендарния оркестър Карандила. Най-малкият участник в оркестъра е 3-годишният Любчо. Отбелязваме 90 години от рождението на един от най-големите ни писатели, Йордан Радичков. През месец януари Пловдив, културната столица на Европа, ще отдаде почет на обичания автор с серия събития. За първи път ще бъдат представени непоказвани досега кадри от пътешествието на писателя до Сибир. Фотографската изложба представя няколко месечните пътувания на Йордан Радичков и сибирската шир в началото на 60-те години на миналия век. Снимките са възстановени от тежко увредените ленти на писателя. Черно-белите фотографии съхраняват моменти от срещите на Радичков не само с суровата природа на тайгата, но и с якути, еленовъди и диви животни. Пловдив ще покаже един голям сибирски студ, който знам, че не е много типичен за този град, но все пак това е януари месец, това е един от най-обичаните от автора месеци. Едни страхотни кадри, в които хората, които са запознати с книгата на Светеница Доброве, ще могат да допълнят визуално идеята си за този разказ с лицата, които Йордан Радичков среща през това време. Мъжествени и руси. Тези северни хора се впускат в горите, за да ги завоюват. Те са заредени със сила и проникват все по-навътре и по-навътре. Вълнуващ и нередактиран разказ, който показва непосредствените впечатления на Радичков от прекараното време в сибирската ледена прегръдка. За първи път ще представим неговите записки от Сибир, сибирските тетрадки. Това е един фантастичен текст, който още като черновата, която трябва да се превърне в Насветените дворове, неговия пътепис за Сибир, той вече съществува като пълнокръвна история. Радичковите чествания вече започнаха в Пловдив, европейската столица на културата. Там ще бъде показан и документалния филм «Черкасски хроники», едни от малкото записани разговори с Радичков. Лентата представя възгледите му за киното, театъра, литературата, традициите и бита в България, както и за религията и народопсихологията на нашия народ. Може би най-превежният български автор и първият български автор, който е публикуван в едно от най-престижните френски издателства Галимард. Номиниран е два пъти за Нобелова награда за литература. На писателя е наименуван Радичков връх на остров Ливингстън в Антарктика. За новините на Нова, Живко Константинов. Новините на Нова са най-предпочитаният източник на информация в България. Данните са от традиционния годишен доклад на Института за изследване на журналистиката Reuters към университета в Оксфорд. По гледаемост, Нова телевизия изпреварва основния си конкурент с 4%. В класацията на информационните уебсайтове Nova.bg е на първо място. Сайтът ни е предпочитан от 45% от ползвателите на информационни платформи. Втора по четене, новинарската платформа към най-популярната българска електронна поща АБВ, също част от онлайн каналите на Нова Broadcasting Group. Зимата идва през април. Това става ясно от първия официален тизър от последния сезон на популярния сериал «Игра на тронове». За по-малко от 24 часа видеото е гледано над 5 милиона пъти. Датата на премиерата на 8-я сезон от поредицата е 14 април. Само преди няколко дни ексклузивни кадри от новите епизоди бяха показани и по време на церемонията Златен глобус. Първият сезон на Игра на тронове стартира през 2011-та. От тогава сериалът постави рекорди по гледаемост и успя да вземе цели 38 награди Еми. Фантастичната продукция е базирана върху поредицата книги «Песен за огън и лед» на Джордж Мартин. Сега спорт и време. Лека вечер от нас. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.